И това, че част от тези хора се движат с колички, това, че някои виждат и чуват света по различен начин, това, че някои от тези хора имат повече трудности и предизвикателства да преодоляват ежедневните неща, с които сме свикнали, всичко това ни помага да поглеждаме на живота под друг ъгъл и да учим нови неща едни за други. Помага ни да сме по-отворени към многообразието и по-свързани с общността, в която живеем. Сега искам да поканя под вашите аплодисменти Йоана Колева, организатор на събитията. Здравейте! Един от представителите на целия екип организатори, фондация Social Future, или по-така разпознаваеми като Джамба. Хора, искам да ви благодаря, че сте тук днес. Благодаря на всички, които се включиха в днешното събитие. Горд съм, че Триадица отново е домакин на маратона. Ние подкрепяме с радост всяка една кауза, която може да сбъдва мечти. Въпреки че днес сме дошли на състезание, аз съм сигурен, че всеки ще бъде победител. И сме се събрали в крайна сметка и да се забавляваме. Всички си мислим, че най-важното в спорта са медалите, но всъщност най-важното на спорта е, че ни окуражава да бъдем най-добрата версия на себе си. Amazing events like this give us an opportunity to celebrate each other's hard work and overcoming obstacles and hurdles. Започваме с Биляна Йотовска и нейната дъщеря Никола. Заповядайте. Здравейте! За нас е истинско удоволствие и чест да бъдем тук отново. Спортът обединява и всички вие сте абсолютното доказателство за това. Защото са креативни, умни, можещи, знаещи, силни, смели и не се отказват толкова бързо, колкото ние се разочароваме и се отказваме. Благодаря! Здравейте! Много се радвам, че има толкова много хора, които искат да променят нещо. Благодаря на всеки един от вас, който е дошъл тук, защото с вашето идване вие подкрепите цялата тази кауза. И винаги да подаваме ръка на човек в нужда. За мен е истинско удоволствие да съм днес тук сред всички вас. Дори страшно много се вълнувам и да бягам. За първи път ще участвам в този маратон. Така че, Симона, кажи ни защо си днес тук. Здравейте, аз съм тук за да се разбираме, да се подкрепяме и да общуваме, защото точно това ни прави хора. Голямо доста събрали. Да, да. Ще можем да почваме да тичаме. Има доста голяма толпа, браво. Няма да ходим от това. Ще бягаме ли днеска или ще ни вали? Май няма да вали. Стартираме!
Ще го спреме ако трябва, няма проблем. То да няма и един кран на трасето, няма проблеми. Над 2000 човека сме. Hello. Yes, they are in front. We will start running. They are super fast. They will... Maybe the last 2 kilometers we will run. We will pass them. Тук е бързата лента. Над 2000 човека днеска обикаляме около НДК. Събитието е Run Together. Мисля, че спокойно може да вземем едната лента на булеварда. Все пак и Столична община организира събитието, така че те ще ни подкрепят.
е имало по-бърза лента. Има, има. Ти реши да бягаш бързо, а? А, не. Само където може. Където има кран. Където има кран, където има... Можеш ли да поизчистя там малко в началото? Важно е да се... Важно е да се забавлявам. Тук вече се бяга. Права на машините, количките, които поддържат страшно темпо. Браво! Един съотборник от локомотив.
Викам един съотборник от Локомотив. Не, може да видим. Да, и аз съм картотекиран там. Ама съм далеч от състезателите. Вие сте машина.
Браво! Здраве! Е, малко да се позабавляваме. Малко, да. Хайде, давай. Дясната част на трафето след финала. Да!
кирилите да бъдат вдясно талента на сето. Финишираха, кураж на още тези, които има да изкарат още една обиколка по трасето. Благодарим отново на Декатлон България, на Доплхер, Старбъкс, Фундация София, Европейска столица на спорта, Биотейн, Агрофарма и шоколадата чувства на Станинира. И го предава явно и лайф. Давай!
проекта да се насочва към сцената, защото нормално ще започне и толковата, така че който е завършил току-що да си вземе вода, който е завършил, да се насочи към сцената с специалните награди. Ето и най-бавните идват. Thank you.